Най-новата книга под надслов «Мазгош» на краеведа Цветко Иванов бе представена в Народната библиотека Детко Петров в присъствието на голям брой мазгошани и хора по потекло от този край. Това е 22-та монография на Иванов за селата в Царибродско, а ето и как се роди идеята за нея. Понеже написа книга за Моинци и разбрах, че Моинци и Мазгош са били едно село, съвсем нормално е да напишем и за другото село. Понеже Мазгош и Моинци са били над врелото Моинско, Мазгошко и там е било селото. Съвсем нормално да трябва да напишем и за другата част. А и гробищата са им заедно били. Както и за останалите села, за които пише, така и за Мазгош, Иванов най-много информации намира в архивите, Централния архив в София, архива в Пирот и в информаторите, като този път много данни черпи и от черквата в Годеч. Авторът си признава, че писането на такъв вид книги с много разнообразни данни и снимки, които свидетелстват за бита и поминъка на хората в миналото, е много трудоемка работа и изисква много време, но желанието да отърве от забрава нашите села и техните жители му дават сила да продължава своята мисия, воден от латинската поговорка «Казаното отлита, записаното остава». То си за всеки си е луд на свой начин, аз съм така лудна тия. Това съм се обичам и некак, ако то не работи, усещам се, че нещо ми не достига, нещо почва да ме чеша, нещо ми не е уред. Да, верба вона скрипта мама. Записано остава, речи лет е написано остае на сръбски. Работя Вълковия, надявам се до края да бъде готова Вълковия. В начало да бъде и заточна вече 60, може повече процента написал и започвам долни Криводол. Имам и там неколко вече работено. Допълнително удоволствие за присъстващите в самото начало и в края на събитието бе прожекцията на отдавна заснетия видеоклип за известната песен «Пошла Троянка на Водо», създадена и за пръв път изпяна точно в Мазгош, която е една от песните, намерили място в книгата.